Няма значение. Майтап си е майтап. Няма да ме скарваш огънче в косата му. Виж как ги беше. Действително, няма значение, бе, човек. Той беше. Ама няма значение, бе, човек. Няма значение. Той има един проблем. Само косата си пази най-много от всичко. Аз една година, знаеш колко съм пари харчал? Ти не скарваш толкова пари. Аз му купих от аптеката толкова лекарства. Ти знаеш ли това? Лекарства за косата? Да, бе, а хапче. Е болна ли ти главата? Не, хапче да порасне по-бързо. Стигала. Бала, биля. Хапчета пиеше за косата. 40 евро дали всеки седмица. Има 7. Чикорика завърши. Живота не съм имал нито къщата, нито... Ама не те казвай, те си. Не. Сега има ли има, ще казвам да. Не. Аз отивах по такова, не знам на български. А не галъжа се, ханува ставали. Разлика има. Да, ама ти си ходил на поляните, пък той не е ходил. Аз се не познавам моите. Нали? Разбираш Не ли? сега да се не стигам. Сега ти с това заедно ли? И той е много беден стана. Виж дали стана, човека стана.